Да. Мен ме остави. Да, бе, така, дай да го разтегна. Дай го разтегна. Пуск мене. Добре. Отивам към него. Обръща това, мизерник. Го виждам, го наблюдавам, го обръща към тебе. Сега ще имам пуск. Отбранявам. Отбраняй. И пак чобъци. Пуски по мене. Ще се дезориентирам тотално. Отбранявам. Спускам се, да знаеш. Да, отбранявам. Маля, не дей се спуска много, защото... Не се спускам. Ужас. Гона го. Втория и той идва, да знаеш. Да. Да почна ли втория? Не го виждам. От облаците сплеш. Браво. Добре, държа втория. Да, втория. Минавам на топо паленгатор. Добре.